Здравейте, колеги, и благодаря на организаторите на този форум за възможността да представя съвместната работа Международно читалище Надежда 1869 Велико Търново и Регионална библиотека Петко Рачев Славейков. Както знаете повечето от вас, нашата читалищна библиотека е основана 14 дена след Общото събрание за учредяването на читалището. И е комплектована основно с дарени. Ивелина, затвори микрофона си. Така. Извинявайте. Което за времето се превръща нашата библиотека в водеща обществена библиотека в града, която обслужва гражданите на Велико Търново. Нашето читалище първо подава ръка на новооснованата Велико Търновска народна библиотека с това, че и предоставя две помещения в библиотечната сграда, като откриването на регионалната, на публичната, третата публична библиотека, третата депозитна библиотека всъщност в България, става именно в нашето читалище. Тогава възникват опасения в читалищното настоятелство, че двете библиотеки ще се съперничат и читалищната библиотека всъщност ще залезе и ще бъде засенчена от новооснованата библиотека. За момент, щастите... за секунда, може ли? Госпожо Митева, подавайте сигнал кога да сменяме слайдовете на презентацията. Да, благодаря. Да. Добре. Следващия, моля. Нашите две библиотеки работят прекрасно заедно и са пример в годините за това, че помощта, методическата подкрепа при опазването и предоставянето на информация за библиотечните фондове. На този слайд представяме направленията в сътрудничеството в годините между нашите две библиотеки. Това са участието на читалищни дейци в ежегодните конференции, организирани от регионалната библиотека, най-вече с участието на госпожа Павлина Владева, която е председател на клуба по битова култура и активен читалищен деец. Обученията, в които участваме за повишаване на квалификацията ни като библиотекари и улесняването на работата ни по програма Глобални библиотеки и програма Учене през целия живот. Регионалната библиотека осъществява експертно, текуща експертно консултантска дейност по прочистване, актуализиране, опазване и предоставяне на информация от библиотечните фондове и експертните колекции на нашата библиотека. Оказват ни също методическа помощ при разписването на проекти по програма Българските библиотеки, съвременни центрове за четене и информираност. Осъществяваме съвместно представяне на книги и нещо допълнително. Това е консултация при провеждане на дейностите в ежегодната ни кампания «Помощник на библиотекаря», която е ориентирана към младежи. Ще се спра в своето изложение на годината 2019, която е знакова за нашето читалище. Следващия слайд, моля. И това е във връзка с разписването на проекта ни «Цифрово представяне и съхраняване на културното наследство на Старопечатния фонд и историческия театрален салон на Народно читалище Надежда Велико Търново». Този проект е по програма «Културно наследство 2019» с финансовата подкрепа на Национален фонд «Култура». Продължителността на проекта беше една година от юни месец миналата година и приключи през юни месец тази година. Ръководството и колегите от регионалната библиотека ни подкрепиха в популяризиране и съхранение стойността на културните ценности на читалището, Старопечатния ни фонд и историческия театрален салон,
като се включиха с идеи, насоки и осъществиха популяризирането на книжните съкровища на най-богатата колекция от нашия старопечатен фонд «Българско образование до освобождението», чрез иновативно представяне и съхраняването и в електронен вид за улесняване достъпа до нея и опазването и за бъдещи поколения. В завършен вид тази колекция е достъпна от април 2020 година в дигитална културна съкровищница Север Плюс под името Възрожденски книги Народно читалище Надежда 1869 Велико Търново и посредством сайта на нашето читалище в рубрика Библиотека под рубрика Дигитална библиотека Старопечатен фонд. Чрез видеоклип, изготвен от компютърните специалисти на регионалната библиотека и цифровизация на архивната документация, се популяризира историческия театрален салон, свързан с държавността и първия надпис на фасадата на нашето читалище «Съединението прави силата». Този проект стимулира изграждането на устойчиви партньорства, обмяна на опит и знания, обединяващи научен и практически опит в опазването на културното наследство и на доброволчеството. Цифровизацията на уникалните издания на библиотеката и последвалото им поставяне в аноксични капсули позволи на книгите не само да бъдат съхранени от физическо увреждане и замърсяване, но и да бъде улеснен максимално достъпа до тях чрез привеждането им към актуални носители, а от тук и навлизането на нашата читалищна библиотека в съвременния технологичен век. Следващия слайд, моля. Общата работа върху съхраняването и популяризирането на старопечатния фонд на читалището продължава и през 2020 година със втората по големина колекция, която нарекохме книжни съкровища на духа. Следващия слайд, моля. Тази колекция съдържа религиозна литература на различни езици, общо 47 заглавия, като особен интерес за изследователи, студенти, богослови и религиозни дейци представлява най-старата книга в нашия старопечатен фонд. Това е Служебния Миней, месечник на гръцки език от края на 16 век, 1588 година. Друга интересна стара книга, това е Октуиха, издаден в Москва през 1764 година и сборника със словата на Йоан Златоюст на старобългарски език от 1798 година. Позволихме си да обърнем внимание на тези три книги, защото те са важни не само по съдържание, но и защото бяха първите от тази колекция, която специалистите от Дигитален център Север Плюс цифровизираха в оригиналния им вид и които ще бъдат достъпни на сървъра на регионалната библиотека в културна съкровищница Север Плюс и през читалищния сайт. Споменаваме в оригинален вид, защото тук ще направя една скобичка. Нашия проект се включи с финансово дарение Сдружение Илия Стойков, бившото Сдружение Царевец 2008, които предоставиха финансова помощ за реставрацията на Служебния Миней и на сборника на Йоан Златоуст. И тези реставрирани книги бяха показани на Деня на народните будители тази година и обществеността на Велико Търново се запозна с тях. Специално споменах словосъчетанието оригинален вид, защото след предварителни разговори и консултации с ръководството и специалистите на регионалната библиотека, беше взето решение изданията да бъдат цифровизирани във вида преди реставрация, за да могат да бъдат запазени и да бъдат избегнати избледняването на оригинала след почистването и реставрацията. За мнението за цифровизация в оригиналния вид натежа и факта, че е възможно по този начин да бъде привлечена още една група изследователи към библиотеките и читалищните и регионалните. Това са учени, които изготвят психологически портрет на потребителите на книжните тела, като култура, възпитание, отношение към книгата.
по този начин има възможност да бъде привлечена още една таргет група, която използва ресурсите на библиотеките не само като читатели, но и като изследователи на културата на съвременния читател. Като добри практики и дейности за съхраняване на книжното културно наследство, за иновативно представяне на старопечатния фонд и популяризиране на книжното богатство сред младите хора, можем да посочим следното. Популяризиране на Народно читалище Надежда Велико Търново чрез дигитално представяне на уникалните книги от Старопечатен фонд. Това е успешно реализиране проект през юни тази година, за който вече споменах. И това е, този проект представлява първия етап от нашата съвместна работа в популяризирането на темата за книжните съкровища на читалищната библиотека, историческия театрален салон, чрез иновативно представяне на старопечатния фонд, съхраняването му в електронен вид с помощта на регионална библиотека и улесняване на достъпа до тях, както и запазването за бъдещите поколения. Втория момент, това е колекция книжни съкровища на духа от нашия старопечатен фонд, чрез която всъщност набелязваме една продължаваща програма за опазване и популяризиране съкровищата на читалищната библиотека, като по този начин надграждаме темата за образованието, продължаваме съвместната ни работа и по този начин с продължаването на тази работа върху новата колекция, върху втората колекция всъщност, това е да представим анализ и представяне в електронен вид на най-старите религиозни книги, които да стигнат до възможно най-много хора, до масовата общественост, което ще отговори на нуждите не само на изследвачите и на тесните специалисти, но и на обществеността от затвърждаването на Велико Търново като духовна и културна столица на България. Третия момент от добрите практики, които ще спомена, това е привличането на дарители и включването им в най-трудната от експертна и финансова страна дейност по съхраняване на книжните съкровища. Това е реставрацията и консервацията на старите книги, а също и отношението на хората към тях. И на последно място, това е кампанията Помощник на библиотекаря, която е инициирана в нашата библиотека от 2017 година от колегата ми госпожа Дживодерова. И тази кампания всъщност цели да запознае децата и подрастващите с професията на библиотекаря и по този начин да ги научи не само на внимателно отношение към книгите, но и на уважение към труда и към професията на библиотекаря. Децата, които работиха с нас вече в продължение на 3 години, навлязоха в кухнята на нашата работа, показахме им работата не само на читалищната библиотека, но и с помощта на колегите от регионална библиотека, посещението в различните отдели на регионална библиотека, беседата с библиотечните специалисти, всъщност показаха на младежите и девойките, че това е всъщност една много отговорна професия и мога да кажа, че тя е едно от звената, което семейство, училище и библиотеки, които са отговорни за възпитанието и за бъдещата професионална реализация на нашите деца, като по този начин ние стимулирахме участниците в нашата кампания да проявят отговорност в избор на бъдещата си професионална ориентираност и реализация, защото всички знаем, че нашето младо поколение това е бъдещето и развитието на нашето демократично общество. Благодаря ви за вниманието.